Ей, братле, искаш ли да опиташ малко кока? Да, брат, искам. Заповядай, брат. Най-хубавото качество. Ще ти хареса. Да, брат. Брутално е. И така, здравейте хора, аз съм Кирчока и това е епизод 2 на Schedule 1, така че преди да започнем с видеото, се абонирайте за канала с камбанката, харесвайте и нека да започваме. Така, опакетирах тези тук, които са взеги, казах, че ви ги покажа в миналият епизод, но ще ви оставя в тайна да видите как изглеждат. Вече мога да правя поръчки, така че имаме вече поръчка за 3 OG къщ, така се казва нашата първа трева. И сега трябва да я занесем при първият човек, който естествено не ги иска тия неща. И сега не знам къде е, някъде ето тук трябва да е. Би трябвало. Горе на карта ми показва така. Ето го и нашият първи човек. Complete the deal. Заповядай, братле. Сега, моля да ти бръкна от джобчето и да ти ги взема. А паричките? Братле, скамер гет скам, смисъл, не знам какво ти кажа, брато. Така, трябва да отидем да си вземем и семената за следващото съдене на тревичка. Ти искаш ли да опиташ, брат? Ти не си от моя регион, разбирам, братле. Добре, отиваме сега да си вземем, ето тук. Опа, така, отиваме да съдиме сега. Здравейте, искате ли да опитате? Вие не сте в моя регион. Абе, ей! Ще питам тая тука. Искате ли да опитате? Аре! Харесва ли ви? Но... Тогава... Кучко... Не, само да си звънала на куките. Айде! Ти си ми новата жена. Идвай вкъщи. Така, чакай сега, стига си спинкала, ела. Оп, айде. Оп, ето тука. Само да си казвам на някой, че ще правят такива неща тука и ще те убия, разбрале. Така. Малко агресивност вложихме. Не е нужно агресивно, аз в принцип не съм агресивен човек. Ама така и спада на лошата. Така... Сега, те оставаме тук. Поливаме те теб. Така, хубавичко да стане. Бам, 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 бам. Така, сега ще полея тук. Това е супер glow up, speed glow. Ще порасне по-бързо. Надявам се. Оу! Моля да хъркаш по-тихо. Така, тук ще си оставят другите семена и отиваме да правим ли други поръчки. Я видим. Сега нямаме. Трябва да намерим хора да им продадем. Така. Той печага го питах вече. Тук в този магазин. Това ще иска 100%. Това ми е съмнителен малко. Ти, верно ли не искаш да опиташ от моите трева, Нещо му стана лошо и препадна, не знам какво стана, ама май удар получи, не знам. Така, търсим други хора. Ти, господинчо, вие ми... Добре, няма да бия повече. Тук има куки. Куките ми да бегам като... Не, това беше кринч. Господин полицай, искате ли да опитате и вие? Хай, моля те кръдна. Има пистолет. Чакай. Така, дигаме малко цената. За утре сутринта. Добре, имаме още една поръчка, обаче трябва да намерим още един клиент. Аз май съм ви продавал, вие ми изглеждате малко тъмни, такова, очичките ви са малко... тъмнички. А вие, господин, искате ли да опитате? Дали? Имате много яка прическа и много хубави очила. Браво, бе, машина! Нил костюмер! Let's go! Това моля го гепа малко. С тия хапчета е.
Виагра има. Охо. Еми, имаме таблетки, които за сега няма да ми трябват, ама ще ги оставя тук. Какво правиш отдолу под леглото? Се изплаща от полицайите ли? Добре, аз не моля да спа вече. Трябва да стане 6 часа. Колко е часа сега? Добре, ще чакаме още малко, ще спиме. Ще посъбера малко букуци да изкарам някакви кинти и на следващия ден отиваме да правим дилърските сметки, братле. Това е XP-то, което сме дигнали и сме направили толкова пари, така че това е много добре, много добре. Опа, стрит рад 2 сме вече. Опа. Има програма. Тая няма тук. Няма я. Ау, имаме нова поръчка или какво? Ау, то трябва да му платим. Братенка, ще ти платим. Искате ли да опитате? Опа, куките за малко да моля ти са. Трябва да ти хареса този път. Браво, бе! Този път няма да те убивам. Ти си моя приятелка. А вие искате ли да опитате? Оф, майко. Така, сега трябва да си направим поръчката обаче. И отиваме да дадем на това малко пари, че ми се кара нещо. По пътя така ще съберем малко бокучета. Аз направих $19 и след това направо отидах да легнам да сме. Госпожа, вие ли сте за... трите? Заповядайте. Моля да... Не, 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 не. Не, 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 не. Не, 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 не. Много се извинявам, госпожо, ама... Обадихте се на куките, пак мен ме е страх от тях. Обърни се, бе, обърни се по... Господин, не е това, което изглежда. Оп. $16, дай ми това. И имаме и Energy Drink. Опа, вече... Мисля, че това е подобие на... Моля се... Добре. Мисля, че това е подобие на Red Bull. Red Bull. Така... Добре, дайте да се връщаме. Това не моля го дринкна да съм по-бърз, бе. Така, фърлих си Оу. Моля, вече съм спид. След кавицата Макуин, маля как ме тупка. Фу? Тук има някакви нови неща, бе, аз за първи път ги виждам. Защо няма никакви букуци, бе? Good morning, ама няма за тебе, требичка тогава. Опа, тук има такова. Я? Разлях единия кош ми, много съм бърз. Я вим. Мъни, $19. Чакай, како? Искате ли? Опа! Ще я прош. 2? Добре. Не знам дали ще ти хареса, обаче ако не ти хареса, нали знаеш, че ще бия? Не, няма да я бия. Айде и последната поръчка. Дигаме с $10. Къде си, братле? Идвам да ти я давам. Къде е то лошия? Не грозния, лошия. Ай, той там. Отиваме. Какво става, бе, момче? Дай парите. Я, ти искаш ли? Братле, ти ми изгледаш като най-добрия печага, който някога ще ми взима трева от мене. Браво, бе, машина. Телефона ми звъни, трябва да говорим с Чичо. Така. You finish video then products and more customers. The best way to gain customers to give free simple to friends. Добре. Правим го, бе, дядка. Трябва да събера $800 за някаква друга къща. Ето първите $3. Я видим. Той иска 5. Братле, носи ги веднага. Добре, след обед ще ги носим. Добре, дайте да съберем малко букук. Да може да пофармим пари, нали? Трябва да фармим пари. Аре, бе, човек. Това няма ли да спре това да ми тупка сърцето, тъй че поудявам вече? Трябва да съберем пари, защото...
Да може да се таковаме, да се пренесем. Тук ни е следващото. Даже то пише чип. Чакай, какво пише? $800 for sale, така. Ще го купим. Добре, тогава ще пофарма малко парички и след малко се връщам. Така вече имам 1115 пари. Сега. Теб ще те урежем. Хоп. Ти отиваш кошето, тебе ще те урежем. Още едно има някъде. Оп, ето го. Така, сега взимаме вас. Взимаме... О, лампичките трябваше да взема. Добре, сега първо ще купиме новото жилище, след това ще се пренесем в новото жилище. И... Почваме да правим тежките схеми. Господице, искам да си купя стая. Добре, готово. Така, дайте си видим сега новата стаичка. Ето тук ми е новата стаичка. Уху! Много добре. Тук... О, сега ще имам повече. Добре, сега ще пренеса всичките неща. И направо ще направя един транзишън след 3, 2, 1. Бам! Ето че вече подредихме абсолютно всичко. Тук са ми нещата, които са ми за саксиите. Тук ще слагам и пакетирам. Това, както виждате, имаме супер много такива. Така че до тук ще приключваме това видео. Надявам се да ви е харесало, което така не забравяйте да пръснете лайк бутона, да се абонирате за канала с камбанката. Стана супер интересно видео, супер забавно, така че ако искате още видеа на Schedule, харесвайте, абонирайте се. Благодаря ви за подкрепата и ще се видим в следващото видео. Чао от мен!